Fly me to the moon. Let me play among the stars. And let me see what spring is like on a Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Започнем постепенно да влизаме във форма. Най-вече аз де. Празниците свършиха. Диета и физически упражнения няма да ми навредят. Поканих за това точния човек, за тази промяна на вредните ми навици, като да ям по цял ден, да лежа и пак да ям. Абе, мечка, какво да ти кажа, мечка. Гостът ми е завършил курс за фитнес, треньор е към Национална спортна академия и допълнителни обучения е завършил в НСА по правилно хранене и различен тип фитнес, кондиционни и функционални тренировки. Работи като фитнес треньор от 2016 година, изготвя индивидуални тренировъчни хранителни режими, учи клиентите си как да изграждат правилни двигателни и хранителни навици, които им помагат да си създадат един по-здравословен и пълноценен начин на живот. Също така, той е и пътешественик. Затова малко по-късно ще ви разкажа. Написал е и книга за своите странствания в Африка и други континенти. Представям ви Симеон Стоилков! Леко оклющавех тука. Тука на дебелех, тук оклющавех. Браво, много добре изглеждаш. Благодаря и ти също. Има какво да покоригираме малко. Но... Представя ви бъдещия водещ на шоуто. Браво, много добре ти се получи. Аз ще се затварям в фитнес залата и ще работя. Чакай, се затваряш? Не, но... Прочетах един твой коментар и много ме впечатли и наистина дълбоко се замислих после. Грехота е да не използваме максимума на своето тяло. Нещо в този стил беше, да. Нали? Да, тоест да, да покажем красотата. Тялото има такива възможности, които може да ги развием във времето, стига да полагаме необходимите усилия за това. Ама без химия? Или с химия? Не, говориме чисто, без химия, натурално. Без химия? Да. Тоест... Аз съм фен на чистите работи, всичко да бъде естествено, натурално, както природата ни я създава. Добре, кога започна, кога се запали идея в тебе, че всъщност това ще е твоя път да развиваш тялото, здрав дух, здраво тяло? Аз спортувам може би от близо 20 години вече. Стига ви, изглеждаш на 17 години. Честно. На 35 съм почти, ще ги направя след 1 месец. 20 години, ама да. Как стана? С приятел, че отидахте на тренировка? Бях ученик, бях слабо момче, без много развита мускулатура и съответно исках да си развия тялото, да подобря силата, да стана по-голям, по-силен и... Това постепенно го превърнах в начин на живот и вече следствие на това и работа. Питам те, кое те запали, защото като бях малък, излязаха филмите на Терминатор, на Рамбо. Да. И тогава бяхме много впечатлени от телата им. Нарво, Шварценегер, Силвестър здрав... Сталон и си казахме, пичове, отиваме в фитнеса. Да. Те отидаха, аз не. Значи никога не късно започваш. Май ще трябва да започна. На колко си години? Мани, не дей. Ние знаем. Питах вече, айде. 48. Еми, никога не е късно започваш. Има примери за хора, които започнат на 50, на 60 и достигат така доста добра форма. Браво. Ако се разродиш в интернет, има такива примери. Ще се върнем пак на
физкултурата, аз пък физкултурата на фитнеса. Също, и какво да направим, за да се чувстваме добре в тялото си. За да отворя една страница за книгата, която си написал. Значи тя е по друга тематика. Да, знам, да кажем, знам. Да. Отварям една скоба за твоето пътешествие в Африка. Може ли да покажем книгата? Да, разбира се. Така. Споряли? Е, ти сега хем с фитнес, с спорт, хем и си падаш по сафарита 30 дни в Африка. Човеко, това не е ли страшно? Има лулове. За някои хора може е страшно, за мен това е един начин на живот, така го кажа. Три пъти съм бил в Африка, два пъти в Южна Африка и един път в Кения, като в Южна Африка последния път се върнах точно преди 30 дни. Какво правиш в Африка, като тиш? Там работя като доброволец към природозащитна организация. Тоест не отивам на почивка да си почивам и да гледам лулове. Отивам да живея сред дивите животни. Спал съм на палатка сред лулове. Не! Да. И какво? А лъвък? Звъни на врата, на звънец? Еми, те си там. Добър ден, лъв съм. Просто свикваш с животните. Стига, бе! Да, да. Как ще свикнеш с лулове да кръжат около тебе, хиени разни там? Слонове, носорози. Имал съм така доста екстремни моменти, рискови ситуации. Всичко това съм описал в книгата. Как е започнало всичко, как се е развило. Подарявам ти, може да прочетеш, ако имаш желание да се запознаеш с моите пътешествия. С най-голямо удоволствие. Да. Ето ги хиените, за които говоря. Тези снимки са мои. Аз се занимавам с фотография, не любителски. Обичам да снимам диви животни, природа. А там казваш мисия в защита на природата. Да. Що има много бракониери там? Ами, има бракониери. И какво правите с тях? Има много страшени животни, които изискват нашата какво подкрепа. Какво се развява тогава твоята дейност? Айде така да го кажем в Африка. Всеки ден извършваме различни дейности. Главно обикаляме из резервата с сафари джип. Монтираме камери, гледаме за ранени животни, гледаме за бракониери, за капани от бракониери. Обезвреждаме, ако има капани от бракониери. Има ли много капани? Има много, да. Бракониерството е много развито в Африка. Е, добре, какво ги привлича това? Парите. Парите. Беднотията, като цяло районите са много бедни, откъм хората нямат работа, беднотия и това предразполага, може би, голяма част на населението да прибяга до такива действия. В резервата, който бях преди един месец в Южна Африка... Как се казва резервата? Инфолози в Южна Африка и от най-старите резервати на континента. Има над 150 убити носорога само за тази година. Стига. Убиват ги, за да им отрежат рогът, който го продават вече на черния пазар за добра сума пари, да, нали? Да. И това нещо стимулира бракониерството. Тези животи, според мен, те са застрашени бити, носорозите. Има много, да. Те са застрашени. Червената книга. Да, точно така. Те има много интересни истории в книгата. Може да се разровиш, да прочетеш.
Добре, ти... Бани си човек, който се обича да стои на едно място. Вярно е, да. Нали? Да. А за какво мечтаеш? Мечтая за един по-добър свят, където хората... А, да ти си са като мис България. Не, далеч съм от тези идеи. Нали? Става проще... Моята идеология за живот е да поддържаме колкото се може по-природосъобразен начин на живот. Да живеем в хармония с природата, с дивия свят. Възможно ли е? Възможно е, стига хората да го поискат и да направят необходимите действия, отново казвам. Добре. Без действия нищо не става. Какви действия да извършим? Коя е първата стъпка, която да първо да уважаваме природата и околния свят. Да не замърсяваме, да не бъдем просто ни консуматори на всичко около нас, а да помагаме най-малкото да не цапаме, да не си изхвърляме бокуците, да бъдем... Да, виж, това е хубаво. Да си изхвърляме бокука разделно. Примерно, да. И да не го хвърляме. Ей, много мраза, като видя някой през прозореца си хвърля кенчето или цигарата. Кенчето, фасът. Да. И си мисли, че нали, край, колата му е изчистена. Да, нали, той живее чисто. Значи да, сметка, че тия бокуците някъде изчезнат. Не могат да се изпарат. Да, не са тука. И да уважаваме животинския свят. Затова не случайно съм написал тази книга, за да може да запозная хората като теб, като останалите в екипа за дивия свят на Африка, да покаже един друг свят. Колко по-различно е от това, което сме свикнали да виждаме тук. Аз смятам, че да цениш природата минава през любовта към животните. Да. Така си те са част от природата. Знаеш ли, като идвах насам към студиото, бездомно куче, така? Което е маркирано, се качи в автобуса, хора, пътува една спирка и слезе. И се слезе на спирка. Нямам идея. Явно си имал работа да посети съседния квартал. И всички в автобуса бяха усмихнати. Да. Един не видях да е лошо изражение, да е помяр, какво е това. Всички бяха първо в шок. Нали? А, куче. Загледаха се. А, какво е това куче? И след това си слезе на спирката и беше... Доста е впечатливо, май, като гледам. Да. Добре. Ами, да поговорим малко за фитнес и да направим малко упражнение. Разбира се. Като цяло, моята работа е да правя хората здрави. Не само да изглеждат визуално здрави, нали, с здрави мускули, а чисто да подобрим здравословно техните показатели. Добре, да се храним много начесто или по-рядко да се храним, ама обилно? Каква нещо, е нещо средно между двете. Да не е много начесто, но да не е много нарядко да бъде обилно. Примерно 3-4 хранения на ден са окей. И пак това зависи много от човека, строго индивидуално е. А как да превъзмогнем мързала и да направим първата стъпка, за да почне тялото да се чувства комфортно? Тоест, да... Много добър въпрос. Благодаря, сега го измисли. От време се случат някакви въпроси. Да... Този въпрос, това нещо мъчи страшно много хора, как да превъзмогат мързала. Защото е по-лесно да си лежиш на дивана вкъщи, да. Така си пускаш телевизора, да си хапаш чипс, нали? Много ти е готино. Но в същото време това в дългосрочен план те изгражда като един тюфлекс, извинение. Мечка. Да, примерно. И това не е правилният начин на живот. Това не е природосъобразно и по никакъв начин не ти влияе добре на организма. Оттам тръгват множество възпаления по тялото, болести, заболявания, холестерол, кръвно затлъстяване, да корема расте. Да, този начин на живот. Събличам се. Ще... Почваме ли? Почваме. Добре. Трябва да стопиме малко мазнинките. Така, добре, колеги. Може и малко музичка. Фон. Да. Ето, събличам се. Точно така. Аз съм се въоръжил. Така. Най-добри! Така. Да питам първо, можеш ли да правиш лицеви опори? Не! Дай друго упражнение! На една ръка можеш да правиш лицеви опори? На една ръка мога! Добре. Сега. Така. Показвам някакви упражнения, които можеш да правиш вкъщи. Да. Ако ги правиш примерно 5-6 дни в седмицата, ще бъдеш в прилична форма. Добре. Примерно ще използваме този футьол. Така. Ето, по-лесен вариант на лицеви опори. Показвам. Да. Ето, така. По този начин.
Добре, това го запомних, дай другото упражнение. Я покажи как ги правиш. Ма направи го, бе. А, добре, направи. Ще го направя, давай. Хайде. Ще държа дивана да не сбега. Да. Дай, дай, дай. Можеш ще... Хайде още 15. Добре. Следващото упражнение да покляка малко. Задника назад. Додолу, догоре. И нагоре. Добре. А, усетих върбукване в гъста. Много добре. Това е добре. Добре. После? После продължаваме. Айде това упражнение малко да раздвижиме. А, така. Бързичко. Ей, това съм. Елка! Използваме диванчето. Ето това упражнение. А! Малко за коренчето да го стягаме. Пускам си малко. Изпълни краката. Да. И? Сиюш, изпълваш. Това също може. О! Да, значи е така. Добре, има ли още? Стига толкова за днес. Да. Това го повтаряш 5 пъти. 5 пъти. По 15 повторения. Добре. И си готов. И съм готов. Заповядай, благодаря. Мисля, че ме заболя черния дроб. Нищо. Добре. Много ти благодаря, че беше на гости. Там ли е черния дроб? Чай, че ми да стане интересно. Там е. Точно тук, отясно. Който пие, знае къде. Много ти благодаря, приятелю. Успех ти пожелавам. Дами господа, представих ви Симеон Стоилков. Благодаря. Следващия път да ме вземеш в Африка. Взимам те. Това беше всичко за тази вечер, дами господа. С вас ще се видим следващата неделя отново в 21 часа по телевизия Евроком от мен. Приятна вечер. My way into the darkness, guided by a beating heart. I can tell where the journey went, but I know where to start. Tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, that's fine for me. So wake me up when it's over, when I'm wiser and I'm older. All this time